you're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. Ще обикаляме тази останала детска градина. Oh, yes, bro! Е, тази бата, много. Да. Но тега, сега ще влезем. Трябва през някакъв път, те сега скъпва имаме първа на камерата. Абе, преди човек. Някакъв човек, някакъв друг. Така, нека си продължим влога. Чай да пуснем малко по-така. Ето тук, бат, прескачиш го. Влязо тук, Прескачиш го, да я знам. Брека, не, брек, така си много страшен. Аз и ти си. Така си много страшен. Еми, аз така тук е по-фин. Абе, брат, беге, аз ако те беше избягам. Аре, давай, ти си. Абе, това много яко. Не викай. Е, тук е много яко, бе, тук много стъпи. Ако много стъпиш. Аре. Момчето се пусна фанерче. Беги. Е, тук сме, аре, влизаме. Аз си майката, бе, брат. А що, взехме оръжие? Имам нож. Да, си го това. Я си. Е, тук е дворчето, аз тук минах за детска градина. Тук ме... Брат, тук една лелечка ме питаше всеки ден дали съм болен, беше и еба майката. Абе, ние тук може да се... Я? Добре, лоша, нагоре. Я? Не нагоре. Аре? Не нагоре, няма да идвам. Бати, тук ме... тук ме... Майка ти. Тук ми е стаята, това ми е стаята. Матки ми е стаята. Брат, тук ми беше стаята, заклям се. Не, бе. Тук на покачи четовеце. Ето колко влеземе сега, брат, на долна етаж ще бъде. Тук съм влизал на долна етаж, но ще е страшно. Ето по-късно влизаме. Абе, аз чух нещо. Така, не знам аз какво правим, брат. Тук ми е стаята, тук ми беше стаята, май. Не, бе, къде ми беше стаята, брат, аз не помня. Аре, къде е? Ето това не е толкова голямо. Тук ми е стаята, тук ми е стаята. Брат, на мен бека е че. Брат, му какво е? Така? И тук имах стаята, тук беше порисуване. Тук не си стъпайте. Тук е терасата, да. Парно, бате. Че има коли там. Тук е терасата. Не стъпвай тук. Не стъпи там, че се стъпи. Тук. Тук ми е стаята, бе, брат. Там е терасата. Тук бяхме фанали. Тук бяхме... Що се случи? Тук ми беше терасата. Еми аз вече аз нямам. Готово. Направих влог. What? Аз да го откривам това. Айде да откъртим това оръжие. Брата, аз вика си качих на втората сплите в глупалато. Тук. Ние ходихме. Там ходихме. Майо, ево ние. Аре да викаме. Не, Тихо. Муквите, бе. Мукни, бе, брат. Я, виж.
Да взема. Не, взимай. За нас е, за нас. Кой ще остава тук на тези? Тук беше дирекцията. Там има кафе и бутилки. Абе, там има кафе и бутилки, брат. Некой трябва да се Тук има кафенца, брат. Стига, брат. Има... Тихо. Тихо, брат, тихо. Те си тук си тези нещата. Аре, взимай каската. Има захар и мляко. Я виж, има такива, да ги Е, тук е изхода, бе. Я сте, я виж. Да, не, се да го даста. Не, бе, ей. Да се бега. Нема шанс. Нема шанс. Ара, аз излизам, тя ги забавам вътре, защото не ще стана. А го усещам. И като цяло това е от изоставането. И да, аре, момчета.